искам само да се обърнете да видим тениските. Какво пише тук? Отбор по разпиване. Какво значи това? Какво направим на маймуни? Клуб Джак Велико Търново. Дойдох и до Търново. Болярите са тук. Забавляват се на Макс. Днешна тема, която съм подготвил, е много тривиална, но и много стойностна. Какво иска една жена? Аз ще си водя записки. Водете си и вие. Айде. Кум, днес всичко му е позволено. А кое е това всичко? Какво да разреши жената? Това е. Жената? Да, какво каже жената? Жената каза и ние решихме. Да, скоро. Да. Ама не си ли малко чехлю така? Ми чехлю, какво да правиш? Чехлю ли си? Чехлю. Няма ли да тропнеш по маста и да кажеш мъж съм? Само пред нея, ама пред хората. Само съм мъж не интересен. Какво иска една жена? Какво иска една жена? Секс? А, любов? Не, секс. Не сте любов. Първо секс, после любов. Трето място пари. А без пари може ли да минеме? Има ги такива, но рядко. Ти ли си парти животното на дискотеката? Много ясно! Защото да те питам, що си с очила? Защото съм парти звяр. А, така. Въпросът ми е какво иска една жена? Мъж лоялен, с който да може да говори за всичко. Има ли такива мъже? Защото много жени казват, че много мъже казват, че жените искат пари само. Не е вярно. Е ли вярно? Не е вярно. Не е всяка. Ако мъжът ти няма пари, ще бъдеш и с него. Разбира се, че да. Така. Минавали сме и през такива моменти и още не знаем. Какво иска една жена според тебе? Еми... Пари. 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 Чакай, той е женен, той не мога да каже тия неща. Е, другото трябва да го зацензурираме. Кой ти подари тази розичка? За нея? Да. Това е много тъжно. Мъжете подаряват на жените. Тя е най-добрата ми приятелка. На тебе трябва да ти подари някой. Не щеш ли? Не. Какво иска една жена според тебе? Любов. Любов. Много от мъжете казаха, че искат пари. Не е ли? Не. Е. Пари се изкарват. Ти изкарваш ли? Изкарвам си. Според тебе парите или любовта са по-важни за жената? Ами според мен едното без другото не може. Не може. Не може. Ако имаме малко пари, няма и любов ли? А, има. И двете ги има. По принцип обаче едното е взаимно с другото. Какво иска една жена? Всичко винаги. При тебе какво искат жените? Виж, мен не ме интересува какво искат жените, важно ми е какво искам аз. Какво искаш? Не е момента да ти го обяснявам. Демек, нищо не искаш. Всичко искам аз. Да не би да няма жени при тебе и това те притеснява. Има, има, няма притеснява абсолютно. Има. Разбира се, гарантирано с печат. А, естествено, как? Жените много искат и пари. Ти искаш ли? Не. Не? Гарантирано? Да. Мъжът ти, примерно, има ли финансова възможност? Да. А ако няма, се щеш ли да си го хванеш? Не, разбира се. А къде го срещна? От малки се познава. От малки. Ти го чака да израсне и тогава си го хвана. Долу, да. Какво иска една жена? Пари е много танта-манта. Добре, а къде отиде любовта? Изгуби се някъде из парите. Има ли известни жени, дето не искат пари? Много рядко. Това е едно на милион. Да не си много разочарован от жените? Не, брат. Не. Не. Май някоя ти е разбила сърцето. Ами не, за всяка вечер има по една, брат, по люба газа. И до кога така? Цял живот. Какво иска една жена? Секс. А любов? Само секс и пари. Ама това ти искаш, а не жената или жените? Жените. Не искат ли любов, нежност? 20%. 20. Между секса и парите, кое искат повече? Парите. Какво иска една жена? Пари. Пари. Ама защо каза първо парите? Абе, те жените са невероятна сган. Не мога ти обясня какво искат. Разбираш ли? Писна уме от тях. А ти са жени ли се занимаваш? Не. Просто ти казвам наблюдения. Писнало ти от всички жени? Да, какво ти кажа? То не знай кой иска. Късат ли яко нерви? Качат, упават, упават ли? А ти късаш ли нерви? Е, аз съм виртуоз. Да? Аз съм виртуоз. Е, така минаваш между капките. Какво иска една жена?
Какво да иска? Любов, пари и само лукс. Само лукс. Ако няма лукс? Тогава да стои от тях. Добре, ти готов ли си да осигуриш на една жена всичко? Готов съм, разбира се. Ама би ли го направил? Зависи от жената.